Цялата смес, дето е ето, ще покажа телешкото. За всичките подправки. Не мога да го направя. И тук вече идва момента да се добави ориза. Предварително е измит, почистен ориза, защото басмат и ориза трябва да се измие. То се кисне малко време във вода, за да може да стане по-сочен. И това ястие ще бъде задушено. Тоест след това ще се задуши, ще се сложи капак отгоре и ще се задуши. Какво става тук? Варения ориз остава сух, но този ще стане сочен. Ще попия от цялата яхния, защото това е яхнията реално. На телешкото. И ще стане прекрасно. Майка ми казваше, всяко едно зрънце носи собствената си, както се казва, собствения си берекет в него. И затова нито едно не трябва да се похаби. Кой какво ще обиде друго, защото време предполагам. Защото трябваше да съкращавам време, а пък нямам толкова. Ориза обича свобода. Колкото е по-голям съда, толкова по-добре се готви. Това е яхнията, тя е готова едната. Сега другата ще трябва да се подготви. И след това почваме. Само трябва да си сваря вода. И бавно ги сваряме. Ориза трябва да се обръща, тъй като е задушен, да не се претупа и да не се слепи. Да може правилно да се разпределят самите. Някои хора си мислят, че басмати и ориза, тъй като то става, както го виждате, на пластове, а то като се задуша, просто няма, вижте, няма как да не... И повечето хора си мислят, че замразен ориз се прави, ама самото свойство му е такова. Пък лично аз за моите ястия използвам много малко мазнина. Или ако използваме ги, топено масло. По новата рецепта телешкото го правя без мазнина. Тоест хора, които пазят диети, спортисти,
които просто обичат малко по-здравословен начин на хранене, могат да хапнат качествено рис. Така ще остане малко да се успокои и вече ще е готов за сервиране. Трябва хубаво да кипне самата яхния и тогава се добавя оризчето. Още мъничко, а за тогава ще... Когато готвиме нашия ориз, водата е точно преценена спрямо количеството. Не трябва да е повече, не трябва да е по-малко, защото иначе се става каша. Самия ориз става на каша. И едно основно правило винаги при готвенето, който готви винаги трябва да си мие много добре ръцете, тъй като храната трябва да бъде обгрижена с чисти ръце. Това е между мен и късмето. И това е... Аз съм струк, тя е мека, тя му се прави на добричка да може да вода да се съсея, а тя не прави с гъмки. Да ние шукам, си подготвяме нещата. Не, да, тъпо е, защото... Ето може да видите, че е почнал да кипи яхнията, тъй като трябва да му се даде температура на ориза да набъбне. И затова прецеждам, ето може да видите, прецеждам водата, защото не трябва количеството да е по-малко или повече, трябва да е точно колкото трябва да е преценено. Махам нужна помощ. Чакай, махам окон. Здравейте. Ей! Хай, Дорче! Ето го е готвичко. Ето го е готвичко. Има една тайна в готвенето. Колкото по-учтиво и хубаво, така да кажа, се отнасяш към храната, толкова по-вкусно става. Ако ти уважаваш това, което правиш, със сигурност крайният продукт е много вкусен и много ароматен. Затова със сигурност знаете, че повечето шефове са много критични. И критичността им се отразява точно в това, че те са прецизни. Стана в малка част, но ще ставаме малко. По мен е карта, да? Какво ми ради?
Добре дошли! Благодаря! Добре дошли на нашите гости от фондация Ясно бъдеще. Така че аз им дам възможност да кажа, нали, каква е техната благотворителна идея, благотворителна кампания. И след това вече присъстващите ще получите пакети с специална индийска храна. Да. Добър ден на всичките! Благодаря много, че сте дошли тук за нас. И днес от фондация Ясно бъдеще, това си е нашето първото доброволствено, че да раздаваме храна на хората. И това сме направили с индийски ресторант Панджаб Даше. Искахме малко да хората да се радват и да са щастливи на този ден. И заради тези празници, които вече имат и мюсюлманските също, и християнските също. Искахме малко хората да са малко по-зарадвани и да се радват на тези дни. Това си една специфична храна на индийската кухня. Това се значи телешко рис и има и салата също с нея. Радвам се и надявам се да ви харесва. И надявам се, че също ще се видиме пак на последните времена за такива неща. Благодаря много, че дойдохте. Браво! И аз благодаря за това, че откликвате към хората в неравностойно положение, социално слаби хора и възрастни хора, защото малко са такива млади хора, които правят такива добри благотворителни идеи, така че поздравявам ви, поздравявам ви организаторите на това събитие, и Топ преса, и движение Ние жените, така че благодаря ви още веднъж за това, че сме заедно на този хубав медиен празник. Браво! Така че вие ли ще давате пакетите? Добре, може. Да. Имаме 2-3 човека, които наистина не са добре. Пътуват за София, за болница, нали? Което е непредвидено. Но ще им бъдат осигурени пакетите, ще бъдат дадени. Да, ми се молим, че и те да са здрави. Да. Ние всички се молим, особено при тези светли празници, нали, за здраве, за късмет, благоденствие на всички нас. Да. Добре, може в масите да даваме? Може, да. Ще помагаме само. Да. Добре. Няма проблеми, имаме, нали ви казвам. С мене сте приключили, нали? Да. Много се извинявам, имам час определен за ваксина. И просто съм отложила за 10 минути, за да ви посрещнеме. Да имаме повече такива срещи. Ах, само да се обвържи на Ема, това сигурно не е така. Да, две. Две на промяна. Това е никакъв много добро. Е, престук.
Добър ден! Ама да, да, да. Е, те днес дават така. Това е Павел, здравейте, доктор Маникато. Извинаваме се за това. Те правят така благотворителност и индийска кухня. И е много интересно. И да попитах нейния съпружня за какво го прави този към. Знак на благодарност към моите майки, към Бога. Викам, това е много хубаво. Е, сега ще доставим. Ние сега, тук ще ставим се пръкета, да ви Дами и господа, читатели и зрители на toppresa.com, намираме се в индийския ресторант Благоевград. Това са собствениците, които сега ще ни разкажат за тяхната благотворителна инициатива. Първо да се представите и да разкажете. Аз се казвам Зия Ахмад, това е съпругата ми. Аз се казвам Бесария Ахмад, от Албания съм аз. Аз съм от Пенджаб, т.е. затова се казва Пенджаб Дешер, се казва ресторанта или Пенджабския тигър. С този ресторант мъничко презентираме културата си, себе си и това, което искахме да подарим на този град от себе си. Обаче разбрахме, че вече имате и фондация благотворителна. Да, аз съм председател на фондацията Ясно бъдеще и това е първият път, който правиме благотворение от нашата страна с нашата фондация. Това си е нашия първи път и с нашото индийски ресторант в Панджаб Дашир, който е. Това си е нашата първа благотворителна и надявам се, че да имаме още повече такива. Колко порции сега приготвите? Мисля, че са около 250 някъде. Към какви хора са насочени тези порции? Ми, тези са към хора, които са социално слаби, да кажем, възрастни. И идеята не е чак толкова към асоциация към хора, а самата инициатива беше възбудена от нейна страна и от моя, от тази гледна точка, че искахме да направим малко по-хубави празниците, които предстоят, минаха християнските, искахме и тех, някои остават и също искахме да съчетаваме мюсюлманските празници. Общо взето, идеята беше една нотка да се даде, в която и двете страни на празнуващи да са щастливи. Какво ще ни разкажете за индийската кухня? Индийската кухня, както на всеки един казва, на първо място е свързана с много цветове. След това е свързана с дълбоки традиции. След това е свързана с много подправки и с още много красиви неща, които свързват изцяло изтока. Като дойде човек във вашия ресторант и като вземе менюто и започне да се чуди какво да си избере, вие какво бихте го посъветвали? Първият въпрос, който задаваме към тях е дали са вегетарианци или месоядни. Ако обичат месце, имаме доста неща с месце, но пък за вегетарианците имаме леща, която е от 7 вида лещи, които си я внасяме, и басмати рис с грах, който е много вкусен и се съчетава с всичките други ястия. Това беше една от мечтите и за благотворителност и за NGO-то. Просто искаше да направи, докато говорех с нея в годините, тя казаше, исках нещо да дам от себе си в този свят. И същата инициатива и аз от много време си я гонех. Тоест аз, правейки този ресторант, исках да дам чест на тези хора, с които съм израснал, учители, близки, ученици, съседи, приятели, абсолютно всички, които ме знаят и познават, и да имат досег до този вид кухня, тъй като до София да отидат или пък тези, които са по-далечко, е трудно да стигнат до тази кухня.
Имате ли вече редовни клиенти, които си идват? Да, имаме редовни клиенти. Доста често ни търсят от Банско. Те поне са запознати с кухнята. Хора, които са били Централна Европа, Англия и така нататък, те са запознати с индийската кухня, те също търсят. Аз искам да добавим нещо. Това днеска ми беше първия ден, че правя нещо подобно за хората в нужда и за възрастни. И когато видях тези възрастни, когато преди малко бяхме в Еленово да раздавам малко храна на възрастни, когато видях тяхната усмивка и как се радваха и колко смисъл се радваха и че гледаха и че виждаха, че някой също мисли за тях. И това ми беше много, много приятно и много се радвах, че бях там между тях. Сега за напред, какво планирате? Коя е следващата дата за благотворителност? За сега все още като идея го нямаме, но със сигурност бих искал да добавя благодарение на вас, благодарение на доктор Маникатов, благодарение на госпожа Чимева. Абсолютно всички тези мили и готини хора, които се събрахме, направихме една цел, така да го кажем, една идея. Отново ще седнем, ще го дискутираме, ще измислиме със сигурност момент, защото за мен е важно всеки един да бъде щастлив и едно от мечтите, които, нали, листа с мечтите, което е едно, как да кажа, 1000 човека поне да видят щастливи един ден. Сега искам да ви задам един такъв въпрос. Нали, гледайки облеклото, което най-вероятно е традиционно, нали, с многото гривни, тъстени, маниста, сблъсквали ли сте се с расизъм? Благодаря, град е малък град. Когато дойдох на първите ми дни, как да казвам, когато бях в началото, когато дойдох в Албания, видях много хора, които гледат странно или се дърпат или нещо подобно, или някак си изглежда като го е страх или нещо подобно. Но след това вече съм по-комфортна да съм тук и те също, вече имаме и приятели, които са от България и не се притеснявам вече за това нещо, че хората виждат малко странно или нещо подобно. В първият момент ви изглежда глупово, нали? Да. Така да човек да се държи по този начин. Да. Това се чудих как ще издържам в това място, когато хората, аз излизам в пътя и те ме гледат много странно. И аз се чудя как ще издържам тук. Но след това и аз също съм малко по-спокойна, по-добре и хората също гледам, че и те са сменили тяхната поглед и начин на виждане на нещата. Аз искам да й пожелая на съпругата ми успех, тъй като това е първо начинание за нея. Преди аз съм участвал в подобни мероприятия, организации и така нататък. Но това е едно подаръче, което си направихме нашето семейство и бих казал една мечта, която се сбъдна. Една от мечтите беше да си имаме собствено ресторанче, което да презентираме нашата кухня, нашия начин на живот, нашата култура, традиции и така нататък. Пък от другата страна исках да съчетая и балканската част и нейното виждане. Мисля, че ще оценят хората това, което правим, защото то е чисто сърдечно. Я сега разкажи, разбрахме, че си трябвали месеци за едно определено ястие да почнеш да го правиш по начина, по който ти да си доволен. Да, инвестирах доста в всяко една рецепта, за да издокарам точно както трябва или исках така да станат нещата, че всеки един, когато хапне от моята храна, първо, както казвам, да се почувства, наистина да усети вкуса на храната и също време да е здравословно. Някои от
от храните са с тази цел. Хора, които примерно боледуват или не ядат, или пък спазват някакъв определен режим, сме гледали за всичко по нещичко да има, за всеки един. Колко вида различни ястия предлагате във вашия ресторант? За сега са, мисля, че около 10-15 с десертчетата. Това не е капацитета, който имам желание и имах желание да презентирам, но това е качеството, което имам желание да презентирам. То за сега съм се спрял, въпреки малкият момент на това меню, но държа много на качеството. Искам нещата, които се дават, да са с тази стойност и качество, което аз лично го харесвам. Моето семейство също се храни също в това място. Така че нещата, които ги даваме, са с точно тази идея. И ние се храним от тук и това, което даваме на хората и те да ядат качествена храна. Може ли занапред ресторанта да се превърне в верига от ресторанти в цяла България? Ами, имаме желание всеки един голям град да бъде облагодетелстван с това нещо, но това е волята на нашия създател, как и направи нещата. Сигурно ще се радваме всеки един да бъде, да може да опита от нашите ястия, защото стартирайки с това нещо беше, пак се повторя думите си, презентирайки културата си. Много малко хора познават частта на Панджаб или Индия и Пакистан в България. Повечето хора само са запознати с сериалите, но личен досег няма до културата, личен досег няма до храната. Идеята ни беше точно такава. Всеки един, който влиза в това място, това ресторанче, е на първо мой гост. Затова му даваме символично подаръч от нас, било то каквото и да е. И на второ място отношението е част от нашата култура. Малко в България са малко местата, където на първо място получаваш отношение. Мисля, че това е една от нотките, които е хубаво да се погледне в частта на хотелиерството и ресторантьорството. Сега относно фондацията, на мен много ми хареса тази идея и това, че ние сме медийни партньори и можем да обещаваме от тук нататък при всяка една инициатива на фондация, на вашата благотворителна фондация, ние да сме медийни партньори и да отразяваме всичко. Сега искам да отправите едно пожелание към нашите многобройни читатели и зрители. Ами, бих искал да кажа да сте живи, здрави, сплотени, както тези моменти на пандемията са много тежки за всеки един. Доста хора са загубили близките си, но нека тези моменти ни дадат възможност да оцениме тези, с които не сме прекарвали толкова много време. Моментите, които сме сядали, да кажем, с семействата ни, с дечицата и така нататък. Нека всички да са живи и здрави и щастливи най-вече. Здрави и щастливи, това пожелавам. Защото другата част е просто пътя от живота. И аз също исках да добавя нещо, че и от моя страна също искам да благодаря всичките, които ми помогнаха за този ден. И госпожа Чимева също, господин доктор Никатов, от ваша страна също. И най-вече искам да благодаря моят съпруг, който винаги ме подкрепя за моите мечти и моето всичко, каквото аз искам и желая. И днес каквото си е случило и моята мечта, която е сбъднала, и знам, че той ще ми помага и още повече за другите мечти. И много благодаря на него, че днеска ми даде тази шанс да гледам тези усмивки на тези човека, които помагнахме.